Всъщност, ние станахме партньори преди, мисля, че малко повече от 2 години, когато екипа, който реализира проекта за Централно Кали, дойде при нас с една покана да станем партньори, да работим заедно във връзка с социализацията на археологическите останки, които са в сутерена на халите. И оттам тръгнаха нещата, но всъщност те прераснаха в доста по-обширно партньорство, не само с археологията и с архивни материали, тъй като работейки съвместно всички и ние включително, открихме много нови неща, нови забравени неща, да кажем. С сградата, ходейки в архивите на музея, изключително много архивни материали, изключително много архивни снимки, архивни фотографии, които сега ще станат достъпни и за всички вас, за всички нас, тъй като ще можем да ги видим в новото пространство на обновеното пространство на сградата, възстановената сграда. Така че в продължение на тези 2 години работихме изключително активно. Важно е да споделя всъщност, че веднага, наистина веднага, и аз и колегите, с които споделих поканата, приехме единодушно, че трябва да станем част от този екип, че трябва да партнираме, защото припознавахме себе си като един гарант, че ще се случи, проектът ще се случи така, както трябва да се случи, така, както трябва да опазваме културното ни наследство. Наистина един млад екип работи, колеги, има всъщност реставратор, археолог, историк, изкуствовед, дизайнер, архитект. Всеки от тях със своята познания, експертиза се включи с изключителна отдаденост в създаването. Всъщност това беше и нашия ангажимент да създадем идейна концепция за експониране и най-вече за социализиране на пространството. Тази думичка, която чувате непрекъснато, социализиране, нещо, което и професор Кадулкова спомена, всъщност това е едно обживяване на пространството. То не е свързано само с това да възстановим, да осветим археологията и тя да стане видима, а тя всъщност да стане част от нашето ежедневие, част от нашия живот. Така че работейки, т.е. виждайки миналото, всъщност учейки се от него, така както го съхраняваме и да го предаваме на поколенията, защото всъщност това е нашата основна задача.